Здравейте, приятели! Аз съм Миро, вие сте с каналът Готвене за начинаещи и ето ще сме на село, тъй като се възползвам от факта, че температурите спаднаха под 40 градуса и най-накрая мога да запаля скарата, без и аз да се изпека върху нея. Ще приготвяме скариди с една много интересна подправка, вече съм ви я показал в канала, само че тогава беше рецепта с пилешко. Става въпрос за джърк микса от нашите партньори spicing.com. Той е изключително ароматен, наситен така на бахар, усеща се леко и канела, индийско орехче. Получават се скаридите с добавката на другите съставки, които ще видите след малко в маринацията. Изключително вкусни. Ако сте фенове на скариди и на барбекю, гледайте цялото видео, защото ще ви бъде полезно, а надявам се и да опитате рецептата. Ако пък ви трябват хубави подправки и то с отстъпка, може да влезете в spicing.com и да се възползвате от промокодът ми Miro10. В сайта ще намерите както моно подправки, така и хубави миксове, без отцветители, без овкусители, само 100% истински подправки. Тук пред мен вече съм си подготвил необходимите продукти за рецептата. Изключително бързо се смесват, тъй като ще използвам чопър, за да пасирам всичко и с готовата паста да овкуся скаридите. Те са накиснати в студена вода в момента, тъй като бяха замразени, а трябва да се отпуснат напълно, за да може да се почистят от обвивките. Много лесно става, след малко ще ви покажа как, но нето да обърнем внимание малко и на другите продукти за маринатата, а именно 2-3 скилитки чесън, малко зелен лук, ми трябва също така лайм за свежест, малко мед за сладост, зехтин за мазнина и соев сос, който ще придаде приятна соленост и много така хубав цвят после от меда и соевият сос се получава на барбекюто. Разбира се, основното овкусяване ще бъде от ямайският микс, който ви споменах вече в интрото. Може би едно важно уточнение, което трябва да направя докато си почиствам скаридите, техният размер. Шишетата могат да бъдат направени и с по-малки скаридки, но в моят случай аз съм си взел 16-20, така се води този размер. Всъщност това отговаря на колко бройки има скариди в 1 паунд, ако не се лъжа. В пакет от 800 грама, както се продават, има между 36 и 44 парченца. Като сложим, че една порция нормално е 6-7 скаридки, максимум 8. Горе-долу може да нахраните между колко 4 и 6 човека с тази доза. В някои случаи предпочитам да им оставям опашцата, тъй като в чинията стои по-красиво, когато я има и нея. По ресторантите го правят най-вече, за да изглежда по-голяма скаридата. В случая обаче смятам, че не ми е нужна, така че я отстранявам. И с помощта на малко остро ножче премахвам вътре тази черна ивица. Макар да са много вкусни и да са предимно бяло месо, според мен си тежка храна и не трябва да се прекалява с тях. Повече от 6-7 скаридки на порция, според мен, са вече прекалено много. Продължавам така, докато приключа с всички скариди, след което преминаваме и към маринатата. След като вече почистих всички скариди, идва по-лесната част всъщност от рецептата. Ще смеся в чопъра скилитките чесън. Скаридите много обичат чесън, така че слагам 3 цели скилитки. От лука ще сложа горе-долу 2 стръка, като им махам само крайчетата. Може директно ето така да го скъсате, няма нужда дори да се реже. Стисквам си сока от един лайм, като внимавам да не паднат семки. 2-3 супени лъжици зехтин, 2-3 супени лъжици соев сос. Тъй като соевият сос е доста солен, ще добавя може би само 1-2 щипки сол, не повече. Но преди това ще си сложа и една пълна супена лъжица от джърк микса. Прибавям си и около 1 супена лъжица мед. Малко сол и съм готов да блендирам, докато се получи гладка паста. Маринатата ухае изключително приятно. Изливам я върху скаридките. Добре ги овалвам и прибирам в хладилника за 30 минути. Точно време, колкото да си разпаля скарата. Скаридите се пекат изключително бързо. Не ми трябва и много силен огън, нито пък много жар. Така че няма да отнеме много време да си я подготвя. Жарта ми е почти готова, сложил съм си вече и скарата да обгори отгоре. Докато това стане, ще си нанижа по няколко скаридки на всяко шишче. Мисля, че по 5 ще е достатъчно, за да ми е по-лесно да ги въртя. Както вече споменах, температурата на скарата не трябва да е много висока, защото на скаридите им трябва буквално по около 1 минутка от всяка страна, дори минута може би е много. Особено ако ги готвите, както мен и с капак отгоре. Горещо ви препоръчвам да ги направите на истински огън, макар и за кратко,
поемат много приятен аромат от скарата. В противен случай, ако искате да ги направите вкъщи, в домашни условия, може и на грил тиган. Изключително апетитно ухая маринацията. Вече съм си правил два пъти тези скариди и знам, че стават чудесни и в готов вид. Така че в този случай дегустацията накрая няма да е изненадваща за мен. Но ще видим какво ще каже Ани. След като леко си поумазних скарата, си подреждам шишчетата и ще затворя капака на барбекюто, за да може леко да се опушат за 30 на секунди. Ако скарата ви е прекалено силна, има опасност много бързо да загаря шишчетата. Затова трябва да е по-скоро на умерена към ниска температура. Ето виждате, буквално за 40-50 секунди вече са получили много приятен цвят. Тъй като вътре имаме и захар, имаме и соев сос, захарта под формата на мед, разбира се. Сече и от втората страна, шишчетата вече изглеждат доста добре, така че след около 15 на секунди ги махам. В чиниката съм сложил само малко лаймче, за да ги освежим след барбекюто. Ани, ще стискаш ли? Е, малко да ги поохладиме, нали, да не ги папаш горещи. Ще я пробваш ли? Да, ще я пробвам. Ма вече може да е гореща. Вкусно ли е? Да, искам още. Ами, приятели, наистина рецептата е уникална. Вече няколко пъти си я правим тук на село. Надявам се на вас също да ви е харесва. И ако решите да я пробвате, да споделите в коментарите как се е получила. Сега ние с Ани нападаме останалите скаритки и викаме останалите също да се присъединят към нас. А на вас, хубава вечер или ден, в зависимост от това кога гледате видеото. Рожко иска скаритка. И Рожко ли иска скаритка? Да. Ще му дадем и на него една скришун. Чао, чао! Чао, чао!